32 отбора участваха в регионалните полуфинали за Стара Загора и Сливен. Официални гости при откриването на турнира бяха легендата на Бероя Петко Петков и небезизвестният футболист в близкото минало от Левски Божидар Искренов Гибона. Организаторите поканиха на сцената и републиканските шампиони от спортен клуб по лека атлетика Бероя Милен Пасков и Велин Коваленко. В демонстративен матч сборен отбор на община Стара Загора и тим на журналисти завършиха наравно 3-3. При изпълнението на дуспите двата отбора отново не успяха да се победят и реферът Веселин Рашков реши двубоят да завърши без победител. До финала на състезанието достигнаха старозагорските тимове Drink Team и Ремиза. Стоян Пантулов от Ремиза откри резултата, но през втората част попадения на Евгений Михов и Евелин Неделчев Drink Team успя да спечели финала. И двата тима се класираха за турнират в Русе. Двата отбора са много добри приятели. И затова се радвахме заедно. Финалът беше много тежък и за двата отбора, защото много умора има след мачовете. Ние сме щастливи. Само тази купа нямахме и тази спечелихме. Амбициите за финала в Русе? Финала за Русе да сме живи и здрави. Първо, че имаме 2-3 контузени. Искаме да отидем всички заедно двата отбора и трябва и двата отбора да играем финал там. За най-добър вратар бе определен Генчо Милев от Ремиза. Най-атрактивен състезател е Георги Богданов от Drink Team. А за най-спортсменски отбор бяха обявени момчетата на футболен клуб Атила. Организаторите наградиха и завършили четвърти тим на Блясък Юнайтед и третият отбор Ел Галактикус. На финалния турнир ще участват най-добрите 24 тима от страната. Победителя ще спечели наградата посещение на матч на националния отбор на Бразилия на митичния стадион Маракана.